Ето похода на нашите туристи. Върват в лунния пейзаж на масива Села. Доктор Попов първи. Здравейте. Доктор Маждракова по случайност и тя е с нас. И ето за Моника съвсем естествено състояние да бъде турист. Така, Моника. Кажете за репортажа на майка си нещо. Ами, хубаво е. Здравей, мамо. Здравей, Митка, Влади, майка и тата. Така. Ето го пейзажа. Вървете вие надолу. Целта ни е онзи връх. Репортажа от Доломитите. Цяло на Тошко най-вероятно предварително предишния си живот е било някое мекотело морско. Мекотело морско, да. Имайте предвид за репортажа да кажеш, това е било морско дъно. А това горе е било островче. Ето тази цепка цепи селата. За репортажа от Села Груп, Тодор Йосифов.